Нашата изложба е провокирана от 30-годишния преход. Ще цитирам Буковски, който казва: не е важно прехода да го минем и да го зачеркнем, важно е да бъде осъден. Това според мен ние не направихме в тези 30 години и той за това не се случи така, както искахме ние. Но въпреки всичко, сме гледали в нашата изложба да има положителен акцент. Искали сме да включим снимки, които са свързани с добрите събития в нашия преход. Като падането на визите, като Великото народно събрание, приемането на българската конституция, като приемането ни в Европейския съюз. Сигурна съм, че ще имаме критици на изложбата, но събитията са толкова, толкова много. А ние, въпреки всичко, искахме да дадем акцент не само на политическите събития, и на културни, и на събития от обществения живот, на спортни събития и на други. И надявам се, тези, които не са го преживели, надявам се и да научат и нещо за тези години преход.